Όταν λες τη μέρα νύχτα και το γέλιο βλέπω πίκρα, πάλι φτάσαμε στο τέρμα. Ма εγώ ζωή. Здравей, как се казваш? Ами аз съм Кристина и казвам се Кристина, от България съм и живея в град София, Надежда 2. Как се чувстваш тук? Тук се чувствам много добре, обаче честно казано повече ми харесва басейна, отколкото морето. И много ми харесват и bunгалата. Всичко много ми харесва тук. А би ли се върнала отново? Да, ако можех бих останала за цял живот тук, обаче няма да мога. Благодаря ти. Какви са твоите впечатления от лагеря Александра? Много ми харесва, защото има басейн, направен е хубаво, има парзалки, има откъде да се скача. Харесва ми и морето. Някои деца се страхуват от младостта, аз не се страхувам и затова също ми харесва. Харесват ми bunгалата, защото са направени от много хубаво дърво и не са като другите бунгала в България. А харесва ли ти отношението на хората тук към теб? Да, те се отнасят много добре към всички. Здравей, как се казваш и откъде си? Аз се казвам Григорий Богданов и съм от град София в България. В квартал Лозенец съм и близо до басейн Спартак. Какво мислиш, че е най-хубавото в този лагер? Поред мен най-хубавото бяха игрите, които всъщност се използваха. Карането на колелета, игрането на тенис маса. Всичко беше идеално. А кой според теб създава цялата тази атмосфера тук? Не знам. Тук сигурно... Не знам, просто много ми харесва. Не мога да кажа, не мога да го обясна. Мислиш ли, че възрастните успяха да събудят децата в себе си? Да, щом като са направили това, наистина да, успяха. Благодаря ти. Как се казвате и откъде сте? Ралица Николова ми е името, от София, България. Камелия Зарова се казвам, от София. Бихте ли дошли пак тук? Бихте ли довели децата си в лагеря Александра? Да, лагерът е на много хубаво место, тихо е, за децата е хубаво, че няма опасности за тях, в лагера са охранявани, извън него също, има много забавления, моторни лодки, кану, за нас, възрастните също е много интересно и хубаво, ние сме до тях и прекарваме отпуската си чудесно заедно. С две думи сте доволни от посрещането? Много са мили, много са внимателни, учтиви са, добри са, грижовни и красиво и е чисто, е много приятно. А успяхте ли да събудите детското в себе си? То никога не е заспивало. Непрестанно е будно. Недоволна ли сте от нещо? Липсваше ли ви нещо? Абсолютно нищо, никакво негативно впечатление, нищо не ми направи, всичко си беше прекрасно, без да звучи изкуствено, без да звучи измислено, наистина беше много хубаво. Тоест вие сте искрена? Напълно. Благодаря ви. Здравейте, момичета! Хайде сега да се представите и да ни кажете от кога сте тук. Как се казваш? Аз съм Мора. Казвам се Мора. За първи път ли идваш в Гърция? Да, за първ път. Тук съм от 5 дни. Много ми харесва. Как преминаваха дните ти? Всеки ден минаваше много бързо, защото постоянно се забавлявахме. Карахме канута, возихме се на моторна лодка и така нататък. Много други забавления имаше. Би ли дошла още веднъж тук? Да. С нетърпение очаквам да дойда и другото лято, за да дойда пак. А я ми кажете с какви впечатления сте всички други останали? Разбира се, един по един. Виктория? Тук е много хубаво. Тук е построена специално за деца, има всякакви забавления, люлки, парзалки, дискотека. Значи ставаме до много късно, говорим си. Морето е чисто, басейна също и много е хубаво направо. А успяхте ли да се запознаете с ваши връстници гърци? Да. ¿Listo para bailar el baile del osito? ¡Comenzamos! Los
Βαρεθήκα να ζω μαζί σου βουτυγμένη στο ψέμα. Και κάθε ώρα που περνάει να αργοπεθαίνω για σένα. Βαρεθήκα να ζω μαζί σου και να υποχωρώ. Και εσύ να έχεις το κουράγιο να μου λες αγαπώ. Τι να την κάνω την αγάπη σου, αν βάζεις άλλη στο κρεβάτι σου. Και ενώ τρελαίνομαι για σένα ναι, να με κλειδώνεις στο σιρτάρι σου. Τι να την κάνω την αγάπη σου, αν βάζεις άλλη στο κρεβάτι σου. Και ενώ τρελαίνομαι για σένα ναι, να με κλειδώνεις στο σιρτάρι σου. Βαρεθήκα να ζω μαζί σου και να τα έχω χαμένα. Τι να την